Давай. И здравейте хора, аз съм Пликатор. Аз съм Смайта БГ и днес ще играем... Играем да, Warcraft. Нека да започваме. Миналия епизод видяхте, снимахме също на Warcraft. Сега да отиваме да отидеш... изпълняваме мисии. Да, е преди този разлителен знак. И да видим какво ще ни зададе. Да е някакви обувки и... Както е, сега трябва да ходиш там, дето е и тук. Там трябва да ходиш. Не виж на картата. Ей там, ето. Да, това направо. Сигурно пага в оня отбор с свиници. Може би. И може би имаме някакви тъпи овце. Или пък Псета. Май, кой ще правиш? Аз... ще видим. Да видим. Много си някакви... 8. Трябва да биеш тези жълтите. Да, тя е жълтите. Те да. Те са лесни. Да. Давай, стреляй го е. И можеш и две. Добре. Той е 3 левел и ние също сме 3. Кил. Да, изпълнахме извън работите. Кам, копър. Копър, да. 8 трябва да убием. Да, ние сме били един. Само едно използвай. Това имаш толкова смана за той. Трябва когато си светне. Пликатор още много не е разбрал това сигара. Да. Само дете я знам. Би го е. Само едно. Това ви. Нашата дива свиня наистина е много силна. Давай бе, Добре, убили сме ви трима. Парите. Копър. Тук. Снимане готовост, после други отляво да съберат двамата. И чакайте. И така хора, завърнахме се. Да. Да, аз на това съм взел работите. Ето там, горе. Още взех. Ти 4. говориш по телефона. Колко ще трябва да 4? Вече още 3. Окей. И какво ще ни даде? Копър. Парички. Така. Още двама. Още двама, да. Не. Къде са? Ляво гледай, вляво. Къде? И този е убит. Сега Смайт трябва да го изчакам. Така. Вземам работите. Още един. Ето там. От тук дали ще мога да го прецеля? Не. Сраби ли? Добре, това е убит. Вие сме 4 левел, за много. Сега ти там дето е това. Значи в нашата база трябва да отидем. В тази скоба. Не, ще сте. Сега ще минем през това тук. Така.
Ето го. Защо ли се? Да, знам. Да ни закачат моите хора. Не тук вътре, не е вътре. Да, Там. Ей, там, да. Сега да предадем мисията. И вече имаме кабутушки. Не е така. Другото. Готово. То да. И така, аз съм наред. Минаваме другата мисия. Тази мисия беше... Да ги събуждаме. Да, видим, да. Тази мисията. Ето там е другия. Другия там. 4 общо. Значи, когато спът някой човек, отивам до него и вижте сега. Сега не искаме ето това. И вече едно. Да, и така направим И 4 така такива. направим 4 хора събудени. И минаваме мисията и отиваме да я предаваме. Нека е другия, заспал човек. Готово. Там нагоре имаш още. Ги видях. Нагоре? Да. Но там би трябвало. Там има още хора. Тук. До дърветата бе. Там Да. нали имаше един човек. Май да. Ей, там. Там видяхме и там чак. Преди като бихме скорпионите. Да. Още двама. Трябва да се Глеждаме оглеждаме. хора. Това е чудно. И няма хора. Ще има. Ще има, да. Добре, ето ги там. Ето. Ама това е друга. Да. Ето 3 и там другия 4. Не, той не спи, бе. 6 да спи. Това да го събуждаш. Ама той не спи, бе. Да. Това е, тази мисия. Това е. Да го убием. Да убим някакъв голям скорпион. Той беше най-там. Нагоре, да, нагоре. Ето го там, дето посочва. Картата. Сега трябва да убим този ето големия го. скорпион. Да. Саркуч. Ето го. Къде? Той е 4 левел. Ние сме... Четвърти. Да, и ние сме Да 4. пусна такова. Нищо няма да ти направим. Той е много слаб. Не е баш много слаби, бе. Малко са двама, как ще ги биш? Лесно. Лесно, да. Ма е много готина. Вие прасето. Какво е? Ай, сега използвай магиката. Бил. Така. Сега трябва още 2 да намерим. Не. Първо предай мисията. Да, първо ще предам. Значи. Ай, къде? Ето. Намерих. Ай, още двама. Да, готово. Много лесно. Минахме я. Дай и двете мисии ще ги предадем. И този епизод. Ай, ставай да работиш. И този епизод че е свършен. И готово. Двете мисии са. Отивай първо една... Да, what? Но ти се спамват. Отиди да му вземеш на тази работите. Аз му взех. Какво трябваше? Добре. Сега трябва да ходя. Той бе лигна да спи. Този човек. Трябваше първо при него да отивам. Но той не беше той не спеше, той нещо Да. правеше на дърво. Така. Минахме ги. Сега трябва да предадем. И готово. Това е. Какво ни даде? Сега има друга мисия. What? Къде чак? Тук. Твоята Окей, база. Да. Не далеч. Само малко. Малко джамп. Имам 224 хил, той е прасето. Сто. Това са мана. 100 мана, да. Тук почти ставам 5 левел. И пристигнахме и на двете мисии. Повядай да
толкова, минах си го. Накара минути. И... Всяко да правя. Почивай там, бе. Не. Някаква мисия имаш. Готово. Хайде ми го. Имаш мисия, отивай при нея. Да, ама... Първо исках едно нещо. Добре. Майко. Колко е далече. Сега стигна и просто. Не. Апликатор? Да? Хай, Какво? да завършим клипа. Така, да. И Това беше беше всичко. всичко от този клип. Абонирайте се за нашия канал. Ако не ви е харесал И този слушайте по един клип. коментар. Това беше всичко. Чао! И чао.